сигурно пожарната засече горе на края малко. Ще се сяпа тук тъй. Че другото е тук един агресът сръвена, тук в началото. Тук на края на бъргата. Тя не може да излезе. Тя не е в калпа. Тя е тук опинал на да излезе. А, що драпа? И другата пожарна опина. Ай, другите. Кога да има? Седи себе, поседи ме, набързо не ми там бежата не може да ако съпа. Thank you.